Чувал ли си за място, където целият свят звъни едновременно? Само на няколко минути от центъра на София се намира едно от най-необичайните места в България – камбаните. Но днес почти никой не говори за тях. Този монумент е създаден през 1979 година по инициатива на Людмила Живкова като част от Международната детска асамблея Знаме на мира. Идеята била деца от цял свят да изпратят своя камбана, символ на мир, единство и надежда. Днес тук има над 100 камбани от различни държави. Всяка носи свой звук, своя история и своя култура. Но ето кое е странното. Тези камбани не звънят сами. Някой трябва да ги събуди, но днес мястото е почти празно. Сякаш светът е спрял да слуша. И въпросът не е как звучат камбаните, а защо са замлъкнали. И сега ви питам, това забравено място ли е, или просто ние сме забравили какво означава мир?